2 часа сутринта е. Къщата е напълно тиха. Светлините са изгасени. Светът навън е спрял. И тогава го усещаш. Малка, топла тежест, която бавно се настанява на ръба на леглото. Почти незабележимият звук на 4 лапи, движещи се внимателно по матрака. Присъствие, което кръжи веднъж, 2 пъти и най-накрая се установява. Понякога в краката ти, понякога на възглавницата ти, понякога толкова близо до теб, че можеш да усетиш мъркането, преди дори да го чуеш. Усмихваш се в тъмното. Настройваш тялото си, за да не го смущаваш. И отново заспиваш. Но ето нещо, за което никога не сте се замислили в този момент. Защо прави това? Не е въпросът в температурата. Той има много по-топли и по-комфортни места в къщата. Не е и поради липса на възможности. Той има дивана, леглото в стаята за гости, онази уютна малка кутийка, която сте купили специално за него и която той тържествено е игнорирал от първия ден. Той те избира. Всяка нощ. Умишлено. И този избор не е случайен. Не е навик. Не е съвпадение. Това е послание. Едно от най-честите и дълбоки послания, които едно живо същество може да изпрати на друго. И днес ще ви кажа какво означава това. За да разберете важността на този избор, трябва да разберете какво означава сънят за една котка. В природата сънят е най-уязвимото време за всяко животно. Тогава сетивата отслабват, когато рефлексите се забавят, когато хищникът се превръща за няколко часа в потенциална плячка. Предците на вашата котка са оцелели милиони години еволюция, като са се научили да избират с изключително внимание къде и с кого да спят. Грешка в този избор може да бъде фатална. Този инстинкт не е изчезнал. Той е толкова дълбоко вкоренен в нервната система на вашата котка, че никакво количество висококачествена храна или интерактивна играчка не може да го заличи. Когато котката ви избере да спи с вас, разкривайки най-абсолютната уязвимост, която едно живо същество може да прояви, това не е мило. Той прави едно от най-сериозните твърдения, които природата позволява. Първото и най-основно послание за този избор е и най-простото. Вие сте в безопасност. Не само физически в безопасност, емоционално в безопасност, енергийно в безопасност. На най-първичното и инстинктивно ниво на мозъка му ти си преминал всеки тест, създаден от еволюцията, за да се увериш, че мястото, където затваря очи, е място, където нищо няма да го нарани. Помислете какво означава това на практика. За да спи близо до вас, той трябваше да наблюдава вашите модели с течение на времето, да научи ритъма на дишането ви, да открие, че нощните ви движения са предвидими и не са заплашителни, да разбере, че енергията ви по време на сън е спокойна, стабилна и надеждна. Той те изучи. С търпението и прецизността на учен, и след всичко това, след целия този мълчалив и внимателен анализ, стигна до заключение: ти премина. И сега той спи до нея като живо, дишащо доказателство за това доверие. Това напълно ще промени начина, по който гледате на нощите си заедно. Мислиш си, че ти си тази, която го защитава. Че докато той спи уязвим и доверчив, ти си отговорният възрастен в тази връзка. Но в неговите очи ситуацията е точно обратната. Той знае, че от котешка гледна точка спиш ужасно. Спиш твърде дълбоко, твърде дълго, като сетивата ти са напълно изолирани от света. За една котка това е сериозна уязвимост. След това той заема позицията. Изследователи са наблюдавали, че котките, които спят с хора, рядко изпадат в дълбок сън едновременно с стопанина си. Те редуват леки дрямки и периоди на будност, подушват въздуха, слушат звуци в дома и наблюдават всякакви промени в околната среда. Докато ти спиш, той остава буден за теб. Не защото е бил обучен, не защото са го помолили, а защото, според най-стария кодекс, който познава, ти си член на колонията, който се нуждае от защита. И той не може просто да си затвори очите и да игнорира тази отговорност. Топлата тежест в краката ти не е като почиваща котка. Това е пазач, който работи нощна смяна. Ето едно послание, което ще ви разбие сърцето по красив и траен начин. В природата дивите котки спят заедно само с членове на една и съща колония – животни, с които споделят територия, ресурси и най-вече абсолютно доверие. Съвместният сън е върховният акт на приемане в рамките на една група. Ето какво пише там:
Ти си мой. Аз съм твой. Ние сме еднакви. Вашата котка няма колония от други котки. Той те има. И когато ляга до нея в тъмното и затваря очи, той повтаря всяка нощ същия жест, който дивите котки правят с кръвните си роднини. Ти не си собственикът, когото той толерира. Ти не си човекът, който отваря консервата с кучешка храна. Ти си семейството, което той е избрал, със същата сериозност, същата дълбочина и същата отдаденост, които природата е запазила за най-свещените връзки, които съществуват. И той подновява този избор всяка вечер, мълчаливо, без да е необходима нито една дума. Това е знакът, който хората най-малко очакват и е най-логичен, когато разбирате биологията зад него. Имали ли сте някога трудна нощ? Една от онези нощи, в които тревожността ви пречи да спите, в които мислите ви препускат, в които тялото ви лежи, но умът ви пулсира. Помислете как се е държала котката ви през тези нощи. Има голяма вероятност да е бил по-близо от обикновенно. По-тих, по-близо, понякога мърка тихо и равномерно, сякаш знае точно какво чувствате. Той знаеше. Кортизолът, хормонът на стреса, променя химичния състав на човешката пот по измерими начини. Ритъмът на дишане се променя. Сърдечната честота се увеличава. Мускулното напрежение се повишава по фини начини, които човешкото око не възприема, но които високо калибрираните сензори на вашата котка откриват с хирургическа прецизност. Когато се вкопчва в теб в трудни нощи, това не означава, че е по-привързан неслучайно. Той реагира на аларма, която само той може да чуе. И неговата реакция, топлото присъствие и терапевтичното мъркане не е случайност. Изследванията доказват, че честотите на котешкото мъркане измеримо намаляват човешкия кортизол и понижават кръвното налягане. Той не знае, че го прави, но го прави. Всяка нощ, когато имаш нужда от него, той е там. И стигнахме до последното послание. Най-простото и най-опустошителното. Когато котката ви спи до вас с напълно отпуснато тяло, с отпуснати лапи, бавно дишане, затворени очи без напрежение, тя ви дава най-ценното нещо, което притежава – неговият живот. Не драматично, не съзнателно, но на най-буквалното и биологично възможно ниво. Животно, което си затваря напълно очите, във ваше присъствие, ви казва, че ви има доверие да пазите света в безопасност, въпреки че самото то не може да го направи. Това доверие не беше дадено безплатно. Беше спечелено. Ден след ден, взаимодействие след взаимодействие, миг след миг, ти беше предвидим, надежден и присъстващ. И сега се подновява всяка нощ, в онази малка, топла тежест, която се утаява на ръба на леглото и ти, когато къщата е тиха. Той няма как да ти благодари. Няма как да ти каже, че си достатъчна, че си в безопасност, че си у дома. Но всяка нощ той се появява. И това казва всичко. Следващият път, когато скочи в леглото ти около 2 часа сутринта и се настани до теб с цялата тази церемония, запомни това. Помнете, че за този прост жест се крие декларация, обхващаща милиони години еволюция. Че сте били изучавани, оценявани и одобрявани от най-сложната нервна система, която природата някога е поставяла в малко, космато тяло. Че си в безопасност, че си семейство, че си у дома. И всяка нощ, докато светът навън се върти безкрайно, има същество, което е избрало от всички места във Вселената да бъде точно там, където си ти. Не се грижете добре за него само през деня. Грижи се добре за него, дори в нощите, когато кацне до теб и си затвори очи. Защото именно в този момент той е най-цялостен, най-честен и най-пълноценен себе си, отколкото когато и да е било друг. Ако това видео ви е накарало да погледнете на котката си по различен начин, ако сте усетили красивата тежест на всичко, което тя носи за вас всяка вечер, споделете го с някой, който също има котка у дома. Оставете коментарите си по-долу, къде предпочита да спи котката ви, и мислите ли, че сега разбирате защо. Чета всяка история тук с голяма обич. Абонирайте се за канала и включете известията. Всяка седмица има ново потапяне в тихата и дълбока вселена на онези, които са избрали да споделят живота си с котка. Лека нощ и се грижи добре за този, който те избира всяка вечер.